Благодаря, Ванина. Връщаме се в студиото. Разбрах ти, Ван Демерджив, бивш вътрешен министр, е мой гост. Ето един от хората, които могат да отговорят на този въпрос. Като вътрешен министр, имали ли сте съмнение в честността на вода в частта машинен вод? Разбира се, че съм имал съмнение. Дължен съм и бях, дължен заедно с екипа ми да проверим е, начина на работа на машините, защото в обществото, знаете, битува едно такова разбиране, че могат да бъдат манипулирани машините. Ние направихме нещо безпредседентно. Изходният код на софтуера на машините беше предоставен на политическите партии, привлякохме на правителствения сектор, цариа и ти сектор беше, когато се проверяваше работата на а, софтуера на машините всъщност и това, което направихме, е да дадем максимум сигурност на българските граждани, че начинът по който гласуват на съответната машина ще бъде отчетен по този начин. Можем ли да кажем из днешна дата хората да бъдат спокойни с машините? А, хората могат да бъдат спокойни, ако тези действия бъдат повторени и ако тези действия бъдат надградени. Какво имам предвид на вниманието и на Централната избирателна комисия? Поставям въпроса на вниманието и на депутатите. Трябва да бъде проверен начинът начин на работа на софтуера за броене, който е на дружеството информационно обслужване. Това трябва да се направи. Закона не предвижда изрично такъв контрол, не го забранява обаче. И ако ние искаме да сме сигурни за това как протича машинния вод, трябва да се провери начина на работа на софтуера за броене. А иначе последните избори показаха още веднъж, че машинното гласуване има безспорно своята така значимост. Страшно много нередовни бюлетини имаше при последното гласуване те бяха естествено а, такива, по които които. Бяха... Поредното хартиено имате прави, там са наредогъдете на бюлетини. Тогава се въведе отново, знаем, възможност за хартиено гласуване и чрез хартиеното гласуване отново се стигна до рекорден брой невалидни бюлетини. Това трябва да бъде избегнато. Разбира се, всички проверки трябва внимателно да бъдат направени. Моето впечатление обаче е, че и Централната избирателна комисия и правителството изостават малко с графика по извършване на необходимите действия, за да се обезпечи безпроблемно гласуване във всичките му аспекти. Вие казахте, в обществото имаше съмнение, според мен политиците подхранваха това, това съмнение. В, в обществото, съмнение, което е нормално, тъй, очевиден, защото друго си с хартиената бюлетина, с надраскарите протоколи. Да, нали? По-удобно е за някои. Стремеш да се елиминира машинното гласуване. А, точно за това ние бяхме должни да предприемем всички действия, за да покажем, че машинното гласуване не е дискредитирано, че ако правилно се предприемат всички необходими действия, то да бъде обезпечено, протича безпроблемно и съответно гарантира едни обективни резултати. Добре, а вие казвахте за честността на ВОТА. Всъщност това е най-важното. Аз не знам, вие Имате ли представа дали някъде другаде има такъв мащаб на манипулации по време на избори, такъв мащаб на невалидни бюлетини, на драскани, на съмнения, на... А, защо у нас... Какви майстори сме на това да си опоръчаваме изборите и сами да не вярваме в тях? За съжаление, такъв род действия се наблюдават в държавите от третия свят. Именно. Какви майстори сме? Това не е майсторство. Това се нарича Казвам го И тази престъпна дейност трябва да бъде преследвана по Може ли начин. Взакък? За съжаление, тя започва не като престъпна дейност, започва като изменение всеки път в действащото законодателство и в правилата за протичане на изборния процес. Създават се нови правила, винаги преди избори, нещо, което не е добра практика, многократно е посочено. Нещо, в което, което да улесни ловците на гласове точно, и други подобни. Точно подобен. така. Нещо, което да затрудни органите, които са призвани да се борят mm -hmm. с изборните измами и нещо, което да облегчи тези пък, които провокират и организират изборните измами. Сега какви избори? Очаквате да приключим тази тема. Видяхме, арестуваха в Несебор, казват високопоставен чиновник, който почти е в основата на тази мащабна акция, за която обявиха от полицията. Знаете ли, като се вземе предвид символиката, че в деня, в който се предложи освобождаването на главния секретар на МВР, в същия ден се обяви стартирането на изборния процес, очакванията ми не са оптимистични. Те са свързани с сценария от изтеклия запис. Той много последователно се реализира. И аз очаквам той да се реализира и проведе до край. Т.е. това, което там се заяви като намерение, да бъде изпълнено като реални Матаме действия. Макар да една президента. Ще участва ли президента в Алабао? Ами то не беше Алабала, то беше Алабала през президента и целта на тази Алабала беше да се отнеме от имиджа на президента и да се използва за да се привлекат хора заблудени, че президента стои зад определен политически проект или по някакъв начин го одобрява да гласуват за този политически проект. Това беше репликата, тя беше променена, движение също осложливо беше променена, за да звучи като Алабала с президента. Аз мисля, че Алабалато беше чрез използване на авторитета на президента по един абсолютно неприемлив начин. С други думи, казвате, съмнявам се в честността на предстоящия Въпреки па, казвам, тази акция, който, която била безпредседентна според полицията. Такива акции полиция. ще има. Въпрос е срещу кого са насочени тази акции. Такива спорадични инцидентни акции ще има. Нека да видим активността в определени махали, където тя варира страшно много, в зависимост от това дали се предприемат действия За цигански или не. Махали, Но ниво, до тук, до днес, до днес виждаме последователни действия по смяна на ръководители, по реализация на записа, по осигуряване на условия изборите да се проведат с нашото МВР, цитирам. По мое време, стремежа беше е да се проведат често в записа се каза, каква е целта. Целта е един минимален брой гласове, да се доведе до един по-голям брой гласове, по как този може начин да, да се спечелят изборите. Как може да стане? По много начини може на да стане, или с съдействие, или с бездействие, там, където някой друг действа. Аз очаквам по-скоро второто да има бездействие там, където има организирани изборни измами. И колко беше, например, как беше в тези махали, за които говорите, избирателната активност на изборите, за, за които вие отговаряте? Ами ние бяхме свели до около 10% на фона на 40% средна активност за страната. Показва се, че в тези махали, когато няма манипулация, когато не се предлага нещо на избирателите, те не проявяват особен интерес към изборния процес. И ние успяхме да прекъснем връзката между хората, които Предлагат и организират такива манипулации съответните избиратели. Сега нека да видим как ще се справи управлението, но стъпките, които се извършват към момента, са тревожни и те са абсолютно еднопосочни по реализация на този много ясно изтекал сценарий. Какви Добре. са намеренията и какви са целите? И сега друга важна тема. Според мен, виждате какво напрежение дори в. Управляващата сглобка се появи покрай а, желанието да бъдат реформирани спецслужбите. А Атанасов подаде оставка, защото Борисов и Певски бяха обещали, твърди той, да го подкрепят. И в последния момент той научава през медиите, че няма да има сливане. Коя е печелившата позиция? Коя е добрата позиция от ваша гледна точка? Знаете ли, това не е първия случай, в който господин Атанасов се опитва да проведе такъв род а, реформа. И то са същите хора, като част от реформаторския блок, той се опитваше такава реформа да проведе с господин Борисов, ако не ме лъжи паметта, 2013-2014 година. Мисля, че имаш още един опит след това. Това е поредния опит. Аз не знам защо то очаква, че някой ще реагира по различен начин. И всъщност аз не. Разбрах... Ами ако са обещали... Аз не разбрах каква да е същността на реформата, освен две неща. Сливане на службите, което само по себе си не може да подобри работата им. И смяна на ръководителите, което отново е реализация на сценария от запис. Ако това са двете цели, които наричаме реформа, аз не очаквам подобряване в работата на службите. Добре, но а, все пак о, те имат право да се съмняват в работата на спецслужбите. Ето, видяхме този случай. Трябваше от Северна Македония да дойде сигнала за свещеника в Руската черква. Ли, тук има едно противоречие. И не само това, разбира се. Тук има едно противоречие. Политическите е, аз... изказвания на шефа на Данс срещу политически лидери. Аз ще се опитам да, да го разгледам внимателно, така че да стане достъпно. Всъщност не съм запознат с конкретния случай в детайли и това е нормално, тъй като по него работи Данс. Не е нормално твърде широк кръг хора да имат достъп до тази информация. Всъщност премиера отговаря за службите и изявлението на премиера беше, че той се е запознал с тази ситуация от доклад на Данс и действията бяха предприяти от Данс. В същото време чуваме от друг представител на политическите партии, които стоят зад правителството, че Данс не са извършили никакви действия и че за това е станало достояние на а, политическите кръгове от а, доклад на чужди служби. Аз съм склонен да вярвам на премиера тук и по-скоро премиера е този, който трябва да обясни, ако има недоверие в службите, откъде се поражда. Още нещо много противоречиво и много странно, а, така чух като, като противоречие, в позицията на министър-председателя и на друг ръководител на една от партиите, участващи в правителството. Кирил Петков ли визирате? Не, в случая визирам господин Танасов. Да, да, кажете, господин да, къде, да, да знаем вчера как... в едно интервю за да заяви, че преди два месеца му е предлагано да оглави ДАНС. А в същото време, преди около месец, министър председателя ясно заяви, че смяната на директора на ДАНС не стои на дневен ред и че всъщност никой не е обсъждал подобно нещо с него или министър-председателя, или господин Атанасов, някои от двамата лъжи, или пък се развиват паралелно някакви процеси, в едни от които участва министър-председателя, а в други не участва. А, а, а чакайте, той Борисов второто... го каза онзи ден, когато Атанасов подаде оставката. Аз съм му казал, казва Борисов, цитирам по памет, която служба искаше му я дам, ще го назначим. Пак ви казвам, по, по, Тоест, подобен е начин, по подобен начин не може да се кадрува в сектор сигурност. По подобен начин се разбиват службите. По подобен начин се разбива професионализма там. Аз не чух един смислен довод, един смислен аргумент. Всъщност вчера генералът Анасов заяви един, но той е антиаргумент, че видите ли, данс, по времето, когато Кирил Петков е бил министр-председател, има ли разработки срещу негов съветник. Ами съвсем нормално е да имат. Това е работата на ДАНС. Това е смисъла на тези служби. Да проверяват от най-високото ниво на властта най е низкото, тъй като основните а, критики към нас са точно за бездействия. Доколкото успях да нам. чуя, разбира се, не успях цялото интервю, признавам си, но в тази част той казва, че през нея, през Чернева, mm -hmm. те са подслушвали на практика Кирил Петков и че това разработването на някой близък до политиците това, човек е начин да имаш това е много интересно. Контролна семейполитик. Казвам това не са твърдения на този, който контролира службите, министър председателя а са твърдения на човек, който по принцип Ну твърдения да на, на човек господин Демет който онзи ден контролираше спецслужбите а, в качеството си на шеф на парламентарна комисия. Малко различно трябва да бъде едната от другата позиция. Вероятно, но, но това също е валидно, нали? И според Можем мене да зна... не допустим подобен разнобой в позицията на министър председателя който управлява службите и ръководещия тази комисия. И сега, ролята на служебното правителство също, иска да, също вероятно ще бъде преосмислена, ако сглобката, разбира се, намери мнозинство и разбирателство помежду си. А, аз съм сигурна, че Вие ще кажете, че сегашните варианти за служебни правителства са много добри, защото сте били част от тях. И все пак, има ли а, нужда да се преформатира идеята за служебно правителство, за да имат повече доверие хората в него? Всъщност, по време на работата на служебните правителства, те напоследък бяха няколко, аз не чух сериозни критики, нито по начина по който се сформира служебното правителство, нито по начина по който функционира. Многократно служебните правителства и първия случай, когато имаше две поредни такива и във втория, когато се наложи да има две поредни такива, успешно се справиха задачата да стабилизират държавата, да организират честни избори. Така че мисля, че те показаха, че уредбата, която касае този институт е добра, дава много добър баланс и дава много добри възможности. Защото ще припомня, че когато падаха правителства и се налагаше да ги замести кабинет, е имало изключително конфликтни ситуации, в които оставането в оставка на кабинета, който вече е сменен, абсолютно обществено неприемливо. Имаше няколко случаи, когато хората бяха по улиците, когато по никакъв начин нямаше да понесат присъствието на определени хора още малко във властта, а то не е малко, защото, както се вижда, а един такъв период може да се окаже доста дълъг. Така че аз не чух смислен аргумент защо формулата, по която се излъчва в служебно правителство, mm -hmm. трябва да бъде променена и защо тя трябва да бъде така променена, че на практика служебно да се посочва министър-председателя, от сега да е ясно кой ще бъде той, той да бъде избиран отново от парламента. Стремежа е цялата власт да се концентрира в парламента и да няма баланс когато няма баланс, това многократно е показвало колко е опасно да няма баланс и да и няма балансиращата роля в случая на президента, който е пряко избран от народа. В същото време обаче имате изречение ли да, да това? Да, имам изречение, Кажете че изречение, подобна това... беше ситуацията имам с... Въпрос. Тя понеже пак се поставя, ситуацията с избора на ръководителите на службите. Не случайно там беше променен закона. Стигна се до избор на Делян Певски за председател на ДАНС. Стигна се до изключителни протести. И след това, година по-късно, ГЕРБ и реформаторския блок, част от който сега са, а, знаем, част от участващите в управляващата коалиция партии, те много ясно заявиха и признаха, че тази уредба е била сполучлива, че трябва да се възстанови балансиращата роля на президента и че когато отнета тази роля, една от службите е била превзета, цитирам, това се казва в мотивите към законопроекта, с който се възстановяват тези правомощия. Сега пак се прави опита да бъдат отнети и възниква въпроса защо, каква е целта. И тя е доста очевидна, доста прозрачна тази цел, но със сигурност не е цел в услуга на обществото, нито е цел в услуга на държавата. И в крайна сметка обаче имаше и съмнение за работата на служебното правителство. Например, виждам възражение от различни хора срещу дългосрочния договор с Боташ, който е сключен. Тоест, едно такова решение, което обвъртва страната ни финансово с милиони и е дългогодишно. Редно ли е едно служебно правителство да го прави? Знаете ли, когато си поставен в условия, в която трябва да обезпечиш енергийни източници на страната си, това, което направи служебния кабинет, е не просто да обезпечи енергийни източници на България в една много тежка ситуация. Ние бяхме поставени в кризисна ситуация, с изключително високи цини на горевата, с много малко възможности да обезпечим енергийни ресурси, когато отстъпвахме, всъщност, когато отстъпвахме, България не само обезпечи енергийните ресурси за страната, а други държави се обръщаха към нас. Сега, не сте са специалиста, това, наистина, точно вие не сте сключвали този договор. Ясно, че та, а, как те, как да кажа, не с този договор от хора с различни ефекта, ефекта политически от този, възгледи. от този договор много ясно се видя в обществото и виждате как отстъпи като доверие в служебния кабинет и как се движи редовния като обществено доверие. Така че тези ефекти се усещат от обществото и този ефект се усети от обществото положително, очевидно, включително от на благодаря ви за разговора, господин Демерджив. А след много кратките реклами ще говорим за климатичните страшилища, пожари, потопи, мръсен въздух и още глобалното затопляне. Факти срещу теория на конспирациите.